така, днес ще искам да кажа накратко за депресията и за депресивните състояния при хората. Всички специалисти, които ги слушате да говорят и да обясняват какво е депресия, в тяхните обяснения няма повече от 20% истина. Ако той в дълбочина не е погледнал какво има там, той не може да каже нищо конкретно. Но обикновено те разкриват последствията. Какви вещества имат, или какви вещества не достигат, или как работи мозъка, или как работи нервната система. Но това са само следствия на депресията. Причините са в нашата психика и в нашето съзнание. Някои тактики работят в зависимост от случая колко е по-тежък. Някои са леки, някои са по-сложни. Депресията е конгломерат от състояние. И там не е само едно, там може да има съвкупност от няколко различни състояния вследствие на различни процеси и на различни кармически процеси най-вече. Това е нещо от вашето минало. Не е нещо от въздуха или от храната или от токсичните хора, които са покрай вас. Не е от там. Трябва депресията да търсите в самите себе си. Психиката сама избира кога да я отключи. И естествено, в това състояние на депресия, вашата психика се избавя от нещо. Тя се опитва да се избави от нещо. Тя се опитва да се разтовари от нещо. Не се лъжете по някакви общи теории, по някакви причини, които важат масово за всички. Индивидуално е, при всеки има своят оттенък. И второто нещо, което е важно за депресията е, когато се лекува тя от психотерапевти, от лекари или от който да е било. Обикновено лекарствата, които се дават, те не лекуват депресията, това трябва да ви е пределно ясно, те само я потискат. А смисъл на нея е тя да излезе от вас, това състояние да изтече от вас. Когато вие пиете таблетки, това състояние вие го заглушавате, вие го потискате. Все едно на вас ви е зле, а вие си казвате, не, добре ми е. По този начин не става излизане от нея. Най-много вашето съзнание да прецени, че по този начин няма да станат нещата и да пробва да претрансформира депресията в друго заболяване и в друг период от време да ви го извади в тялото или в някакво друго състояние под друга форма. Така че по-добрият вариант за депресията е по-дълго, но без медикаменти, отколкото с медикаменти и да се правите, че всичко е наред. Това вашето подсъзнание много добре го знае и него никога не може да го измамите.